Официалният представител на Руското външно министерство Мария Захарова в интервю за телевизионния канал Звезда коментира съобщението, че представяйки се за руски журналисти на срещата на върха на Европейския съюз, биха могли да пристигнат шпиони. Преди това кореспондентът на Звезда Олга Бороднева разказа, че на срещата на върха на Европейския съюз в Брюксел тя и операторът и били снимани тайно на фото и на видео. По-късно в интернет се появила публикация за това, че Министерството на отбраната би могло да изпрати в Брюксел шпиони, представящи се за журналисти. По думите на Захарова, Руското външно министерство има много информация за това с какво се занимават в Русия западни журналисти. Част от тези случаи са стигнали до съда, напомни Захарова. Тя отбеляза, че имало и случаи, когато на сътрудници на западни медии им е бил закриван достъпа в страната заради дейност, абсолютно несъвместима с заявената и получена виза. За сега ние действаме деликатно, не публикуваме подобна информация, но по принцип можем. И тогава ще стане ясно кой чий шпионин е. Дали руските журналисти, които открито се опитват да получат акредитация, да участват в пресконференциите, да задават въпроси и които чуват по свой адрес само хули и грубости. Захарова разкри, че много западни журналисти, кавички, просто са били хващани за ръка, когато са вземали проби от места, свързани с специализирано производство.